Наско. И какво си взе, Наско? Много работи. Само две от тях са за мен. Вижте го. Какво правиш? О! Това е плюшава мечка. Прати, гуми. Не, не си подачал гуми, брат. Взимаш и бягаш, брат. С това откъде го отварям? Тя тази. Давай, его е. Къде е мечката? Само на това трябва да е. Не ми прилича това на мечок. Отвори го. Ти е мисъл, усещат обаче. Да, не мога го фана. Ето, това е 1,20 м. Виж го. Чакай. Дама, виж колко е празно. Еми, Ще има да се изпълва. Диня. А? Не правиш мизери или? Ном. Да. Не, че има безплатен Wi-Fi, не. Да, бе. В момента сме в Казанлък. Как стигнахме в Казанлък? Изведнъж сме в Казанлък. Beef! Fight! Nigger! Челендж! Лапай пишка докато си можеш без да държиш бала. Какво правиш ти? Мога да го намеря толкова. Няма никога! Където каменистият впечатляващ пейзаж е дом на... Къде ходи до сега, Цето? Тест, дали съм глух? И глух ли си? Не. Цето играе Those Nights at Freddy's. Толкова е концентриран. Виждаш ли го е този дебеля? Аз дебеля го виждам. Колко е? Гледай. Джанам котка, джанам чорай, бе. Сега се боря всичко тук за малко. И сега малко рандом от нещо така, изведнъж пак да снимам. Значи почваме от нулата. Безработен, имам бизнес мотори. Така че нещата стават интересни.